The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Вие как си представяте лятото тази година? С приятелите ви? Да. Ма приятели или гаджета? Гаджета. А, приятел като гадже? Еми да. Имате гаджета? После сме заедно на Хисаря. Да. Пак с гаджетата? Не. Само двете? По-момичешки, да. По-момичешки. Кой е най-романтичният жест, който твой приятел е правил за теб? О, ами то са много. На Свети Валентин. Ме изненада, нали, с всичко любимо, с пръстена, който исках, с вечер. Мале, тя е женена хора, разбрахте го тука при нас, сгодена женена. Добре? Да. Всичко ми харесва, просто най-вече като ми говори мило, сладко. При мен е най-романтичният жест, който той направи, беше на рождения ми ден. Изведе ме на сладкарница, подари ми една много голяма кутия с много мои любими неща. А, значи, да, те си комуникираха и... Той на мен послуша, аз ми към купи тая рокля, купи с този цвят, купи слънчоглед, любимото и цвете. Той купи роза, въобще не ме послуша. Как си представяте най-романтичната среща? Ами на една пейка, отдолу е морето, духа вятър и така си я представям. Ето аз ще ти я пресъздам, виж, може да седнем на пейка. И ще имаме този романтичен момент само за нас. Добре, ето, може ли ръка? Може. Айде, отиваме и сядаме на пейката. Така, сядаме. Какво са? Тя е приятел. Добре ли сте? Много съм добре. Добре, сега седиме. Така, добре. Седиме. Сега, вятър. Да. И морето е пред нас. Да. Ами аз честно ти кажа, никога не съм излизал на толкова романтична среща. Аз също. Дали да не я повторим тази среща? Да, на морето. Ама да ме вземете и мене с на вас. Златни пясъци. На златни пясъци. Между златни другото, аз тъмън отивам на златни пясъци. А вие сестри ли сте? Не. Е, защо сте облечени еднакво? Мими, матчинг. Познавате ли се добре една друга? Да. Да. Мислиш, че можеш да познаеш какво тя си мисли? Да. Айде да го тестваме това, защото цял ден така тествам приятелства, развалям приятелства, правя ги по-силни, сега ще чуеме. Добре, ако я попитаме сега къде ще иска да ходи на море, къде ще каже? Слънчев бряг. Сигурно? Да. На 100%? Ими, горе-долу. Добре. Подслушваш ли ни? Не. А, не. Добре, значи сега, питахме я. Ако те попитам тебе къде искаш да ходиш на море, къде ще отговориш? Ми, фактов по принцип. Ахтопол, сигурна, да. Че тя това е казала. Не каза това. Не каза това. Добре, нищо. Продължаваме натам. Сега ти си запуши ушите. Кой е любимият цвят на твоята най-добра приятелка? Черно. Сигурно? Бяло, да. Сигурно. Добре, готови сме. Това беше бързо. Кой е любимият ти цвят? Черно и бял. Брех. Браво, бе. Въпросът на Елон. Е, това е живота. Личен басейн, личен фонтан и лично ще ви задам месечният въпрос на Елон, който според вас, вие да предположите колко десетки хиляди часа съдържание е стримвано в Елон. Отговорите ви чакаме в Instagram профила на Viva.com. Гледай, гледай. Е, това е. Никой няма над моя плащ. Частен плащ, да. Your Voice. Your Voice. С Дени.